Здравейте! В нашата рубрика Неделно с мен ще ви представя един много бърз и лек десерт, който е кето. Това е кремче и се прави изключително бързо. Като за целта ще ни трябва заквасена сметана, една кофичка, както и цедено кисело мляко. Ще ни трябват също и орехи, които току-що смлях на много финно. И тук съм си направила домашно сладко с горски плодове, като за подсладител използвах стевия, заедно с едно пакетче желатин. След малко ще ви покажа как ще изглежда готовото кремче, което също е подходящо за гости. Ето как изглежда готовото кремче. Отгоре сложих домашното сладко и отстрани може да видите, не знам дали също се вижда, сложих ред от орехите, ред крем, ред орехи и накрая завърших със сладко. Супер лесна рецепта, както и казах, че също е подходяща и за гости. Определено ви я препоръчвам.